Знаете ли какво е вечното непроменливо дао? Когато има дао, тогава няма разделение и противопоставяне, а всичко е едно. Няма естетични и морални оценки и категории, всичко просто се случва точно така, както трябва да бъде. И затова даоистският мъдрец гледа на света с изчистено от предразсъдъци съзнание, без да дава морални оценки, а само наблюдавайки естествения ход на нещата. Съзнанието му е като огледало, което просто отразява действителността, без ни най-малък опит да я оцени или променя. И без да я осъжда. Мъдрецът използва съзнанието си като огледало, но и не задържа нищо, защото всичко е временно. Добро утро в Пътеки! Многолик е Китай и има много какво да научим от китайците, обаче като че ли целият свят му е обиден в момента заради коронавируса, който дойде оттам. Днес сме посветили предаването на Китай и китайците, защото гост ни е сладкодумната Лин-Лин Силвия Атанасова. Тя е китаист и е живяла достатъчно в онази не толкова позната страна и знам, ще ни разкаже много интересни неща. Вдъхновенията на Мила Боги днес ще са китайски. В рубриката «Йога, познание и начин на живот» Албена Атанасова ще ни покаже защо тайчи влияе благотворно на здравето ни. Пътуваме естествено до Китай, а закуската не знам още дали и тя ще е китайска, защото Петя Штифлер винаги ни изненадва. Закусваме и продължаваме. Здравейте! Сандвичът е предпочитана храна за много от нас. Бърканите яйца също. Реших да съчетая и двете в една лесно изпълнима и много вкусна рецепта. Хрупкави сандвичи с бъркани яйца и печурки. Нарязаните на много дребни купчета печурки се запържват в половината масло. Яйцата се разбиват отделно. Сипва се лимоновият сок. Подправят се със сол и черен пипер. Разбъркват се с гъбите до кремообразност. Внимавайте да не ги предушите. Отдръпват се на страна от огъня и се разбъркват с пармезана. Разбърканите яйца се разпределят равномерно върху 4 филии. Похлупват се с останалите 4 и се изпържват в останалото масло до златисто от двете страни. Да ви е сладко! Силвия Атанасова Лин-Лин е китаист. Завършила е математическата гимназия в Бургас, треньорски факултет на НСА Васил Левски и Нов български университет, специалност международни отношения. Магистратурата отвежда Силвия на изток. През 2012 година печели пълна стипендия на китайското правителство за магистърско обучение в Китай и така започва нейната източна приказка. В Китай живее в град Нимбо, провинция Джазян, близо до Шанхай и учи в Нимбо Юниверсити. Там тя завършва магистратура по бизнес администрация. Всеки език е код и единствено тогава, когато познаваме кода, ние можем истински да вникнем в разбиранията на местното население, казва Силвия и упорито изучава китайския мандарин. В Китай Силвия Лин-Лин работи като учител по английски за деца, като модел, актриса и често участва в телевизионни предавания, презентации пред публика и като агент на свободна практика, за да набира хора за телевизионни, филмови и рекламни проекти. През 2017 година Силвия Лин-Лин се завръща в България. Днес преподава китайски език, пътешества по света заедно със своя приятел и не спира да повтаря: Go life! Хайде, живей живота си радостно!
Добре дошла, Лин Лин Силвия. Нямам търпение да се поровим и с тайните на Китай, защото знам, че е толкова интересно и ти самата разказваш много вдъхновяващо, а и не знае много за тази непозната страна. Добре заварили. Благодаря ти, че си тук. Как ти научи този език първо? Не е ли труден? И какво е най-характерно за китайски език? Не беше лесно така пътя ми към китайският език, защото аз не съм от хората, които са отишли в Китай с китайски език. Попаднах в Китай съвсем случайно след спечелването на една стипендия от китайското правителство за магистратура в Китай. И всъщност, отивайки там, аз наистина не знаех нищичко. Започнах от нулата и сега бих така съвсем откровен казвам, че аз започнах, отказах се първия път. След 3 месеца изучаване на езика доста сериозно, отказах се, но пък след 5-6 месеца отново ми дойде музата и си казах, този път го хващам и няма да го оставя езика. Така че научих го в Китай, изцяло в Китай. Колко време си живяла в Китай? 5 години. От около 2012 година заминах до 2017 плътно живях в Нинбо, един много интересен град, близко до Шанхай. На около 120 тисячи километра до Шанхай. А доколкото разбрах, Силвия означава гора, а имаш и едно китайско име, Лин Лин. Нали? Точно така, да. Какво означава то? Лин Лин ми е китайското име, една приятелка ми го даде. Силвия съм чувала, че означава млада гора, а пък Лин Лин пак е така поетично. Лин Лин пък е сблъсъкът, звукът, който се получава при сблъсък на два красиви нефрита. Много поетични са китайските имена. А кой ти го дава това име? Китайските имена са така много интересна тема, защото всъщност можеш да ги получиш по всякакви начини. Дали учителката ще ти го даде, дали твоя приятелка, дали ти ще си го избереш. А на мен ми го даде моя близка приятелка, китайка, защото каза, че това име ми подхожда. И така от китайците, с които съм говорила, са ми казвали, че то наистина звучи много хубаво. А защо се смята, че европейците се налага да имат китайски имена? Проблем ли е да бъдеш с европейско име в Китай? Проблем е, защото китайците не могат да ги произнесат нашите имена. В една такава ситуация, примерно в нашите класове по китайски език, китайските учителки не могат да запомнят всичките ни имена, затова ние всички приемаме някакви... И те ни кръщават. Да, те ни кръщават. Но интересното е, че трябва да бъдем много внимателни с китайското ни име. Тук може би е хубаво да спомена и да дам като един съвет за всички хора, които биха си избрали случайно китайско име. Внимавайте много, защото не е толкова лесно. И ситуация, в която аз си бях избрала първоначално едно име, Йен Мей, което ми звучеше много приятно, звучи лесно, така за изговаряне, идеално за начинаещ. Йен Мей, така по звучене и по... логика беше всъщност нещо свързано с съвтенето на вишните. Но първия път се запознавам аз с китайци, казвам моето име е Йен Мей, пете ме гледат странно. Втори път се запознавам, пак ме гледат странно. И така поне 3-4 седмици аз запознавам с различни китайци, на които си казвам гордо моето китайско име. И те всички ме гледат доста странно и така леко се подхилкват и аз вече на 10-я път им казвам, ама... Има ли проблем? Има ли проблем? Да, какво се случва с моето име? И те казват, виж сега, името ти е много хубаво. Обаче то звучи леко старинно. То е явно от по-старо име, архаично. Да, аз се замислям, че това е седно да дойде някой китаец в България и да се кръсти кобрат или омуртак или нещо подобно. Наистина звучи странно. И ти такова младо, красиво момиче и с едно старинно име. А на мен име ще ми дадеш ли? Трудно е. Трудно е наистина, защото, както казвам, трябва първо да опознаеш човека. Трябва да опознаеш човека. Трябва така да името наистина да е близко до характера. Му, понякога по външния вид. Изобщо не е лесна работа, не, така да го кажем. Нещо такова не става. Наистина, да, би било трудно и внимателно трябва да се подбере китайското име, така да го кажем. Разкажи ни повече за китайците. Те суеверни ли са? Китайци са страшно суеверни. Аз често казвам, че колкото и странно да ни звучи, до ден днешен съвременните китайци са безкрайно суеверни за всякакви неща. Цифрите са нещо, което те спазват като... реликва. Като наистина, да. За тях е някаква религия, едва ли не, да спазват, примерно, телефонните им номера, да са с определени цифри, да избягват определени цифри. Когато подаряват пари или когато подаряват някакви
цветя дори. Ето сега се сещам, примерно при тях обичаят с цветята е точно противоположен нашия. Тоест за положителни поводи се подарява четен брой стръкчета цветя, а за отрицателен обратното пък не четен. А това кажи ни повече за наблюдаването на луната, хапването на лунни сладки и гледането на приливите. Разбрах, че луната е много важен източник за тях и те въобще на голяма почите сред китайците. Защо? Сега, като ме питаш за луната, всъщност се сещам, че съвсем наскоро мина един от най-важните китайски празници. Освен пролетният празник, който е много популярен в Китай, т.е. това е китайска нова година, която предстои, другият по важност празник, те са два и са симетрични. Единият е пролета, другият е есента, е така нареченият Mid Autumn Festival или средата на есента. Този фестивал наистина съвсем скоро беше, на 1 октомври мисля, че тази година се пада, отново по луният календар, защото китайските празници се честват по луният календар. Средата на есента, какво е популярен, всъщност това е по времето на пълнолуние. Пълнолуние е точно на определен ден от китайския лунен календар. Китайците са много романтични и така, както казах, пак поетични. Та те казват, наблюдават луната, възхищават се на пълнолунието, на красивата пълна луна. Този празник е много подходящ за китайците, които са извън Китай. И те казват, че когато си извън Китай, наблюдаваш луната, пак по пълнолуние, и си спомняш за дома, спомняш за семейството, защото кръгът е символ на пълнотата, може би. Пълнотата, на обединението, на целостта. И това е между другото във връзка и с кръглите маси. Предполагам, че знаете, че китайците винаги се хранят на кръгли маси, а не на правоъгълни. Точно отново кръгът, символ на семейството, на пълнотата, изобщо символиката след е малко много, ще си поговорим. Говорим повече и за фъншуй, тяхната типична теория за как да създадем дома си. Но преди това разкажи ни за детската градина. Разбрах, че те възпитават децата си по особен начин. И защо така? Това са нещата, които на мен са ми правили много силно впечатление наистина в Китай. Аз лично се възхищавам безкрайно много на тези ценности при тях. На мен ми е правило впечатление, дори са ми разказвали мои приятели, дори така българи, които си изпращат дечицата на детска градина, че обучението на децата спрямо този тип ценности, за които сега ще кажа, започва от най-ранна възраст. Какво се случва в Китай, ако влезете в един претъпкан автобус, което е съвсем нормална ситуация всеки дневно? Влезе ли или качили се един по-възрастен човек, качили се бременна жена, човек с някакъв проблем, автоматично на секундата става някой от по-младите, за да отстъпи място. И това, което са ми казвали мои приятели, е, че това нещо наистина се възпитава от детската градина с упражнения, с съвсем елементарни упражнения. Тоест, децата се нареждат като в... Играят го в игрова форма, абсолютно, сигурно. Абсолютно игрова форма и по този начин те знаят, че това е правилният начин, по който трябва ние да реагираме. Силвия Лин-Лин, прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и продължаваме, че е много интересно. Здравейте! Днес се разхождаме до Пловдив, където ще ви запозная с това невероятно момиче, Джен. Джен живее от около година и половина в България, където заедно с нейния прекрасен съпруг Митко, който след малко ще седне на моето място, всъщност управляват и разработват тяхната компания за производство на мед. Готова ли си? Да. Супер. Окей, как се казвате? Здравейте, аз съм Джен. И аз съм Митко. Аз съм от Калифорния, аз съм роден в САЩ. Аз съм роден. Родена. Аз съм родена в САЩ. И аз съм китайка. А ти, Митко? Аз съм родом от Карлово и се преместих в Америка преди 9 години. Аз уча български език, защото искам, но преди да искаме да се преместим тук и защото свекърва и свекървата ми не говорят английски. Любими думи. Голям прас. I have a phrase. Hello.
пчелата okay. Ела? Защото ние живеем в Стария град, а има много туристи тук. И винаги хората на магазини казват откъде си. И зато ми... Ме научи. От тук съм бе майна. Как се запознахте? Запознахме се както всички млади хора се запознават в щатите онлайн. И интересната история е, че аз бях доста скептичен към онлайн срещите, но в крайна сметка приятели ме убедиха да пробвам. Направих си абонамент за 3 месеца и взех, че срещнах жена си още от първата среща. Ако трябва да дадете съвет на българите, какъв би бил той? I would say a lot of people ask me, why would you leave the Silicon Valley, California, the place that every Bulgarian dreams of going? Why would you leave that place to come here to Bulgaria? And for me, what I would say to them is, the grass is always green where you water it. And if you're always thinking, oh, the grass is green somewhere else, then you will never be satisfied with where you are now. Бъдете отворени да видите възможностите, които България предоставя. A really good value that I was taught, that a lot of Chinese people are taught, is hard work and honest work. And I think that carries over everywhere in business for sure. One of our values in our honey company is to do everything by the book, as it's designed, legally, even when the law doesn't make sense and no one's looking, we don't cut any corners. And it's something that we're really proud of, is the integrity of our company. And we share this with all of the farmers that we work with. Like, many of them are not registered, many of them are not paying taxes. I think family is also a big value in Chinese culture too. You know, the young people take care of the elders, and I see that a lot here in Bulgaria too, where the family unit is very strong. So these are some of the values that I'm bringing from my culture to our company here in Bulgaria. Yes, actually, because I think a lot of Bulgarian businesses have a reputation for being not doing honest work or not doing complete work. And I think it's because there are really good people out there who want to do their best work and do honest work, but there's no reward for it. In fact, sometimes it's even laughed at that you're trying to do things properly. Like, no one does it like that. We're Bulgarian, you know? And for us, when we give people a reason to show up as their best. We show up on time for everyone, even though there's a culture of being late here. We have some evidence, actually, that we have is a company, the first time we met, they said, we're Bulgarian, we're adults, we don't sign contracts. Yeah. And that's the proper way to do business, and it actually protects them to sign a contract with us. And so at the end of the day, they signed a contract. One of our other business partners, yeah, they didn't register with the food agency because no one's ever asked them before. Знам, че си алергичен. Как се справяте с това, Джен? Винаги ли ходиш с тази спринцовка, която гледах? Ние имаме шега с нея в тази сфера, че трябва да не си много вред, за да се занимаваш с насекоми, които жилят. Още повече пък да се занимаваш с насекоми, които жилят и могат да те убият. Алергичен съм към пчелни ожилвания, но както в другата ми част на кариерата ми, където се занимавам с компютърна сигурност, там всичко е за това как да преценяш риска на различните ситуации. И нали, като се занимавам с пчелите, винаги взимам всичките необходими мерки, т.е. имам готов съм да реагирам в ситуации, в когато ако бъда ожилен и съответно нали, костюма ми е с 3 слоя. Малко е топличко в него, но е 100% защитен от пчелите и да, общо взето адресираме всички възможни рискове.
А иероглифите ти започна в началото разговора и с тях. Те трудно ли се учат и трудно ли се пишат? Аз си ми донесла и карти, виждам. Аз съм донесла едни интересни карти. Ами тук може би ще изненада много хора, като кажа, че иероглификата, така поне от моите наблюдения, е много по-лесна от говоренето. А защото всички ме питат, трудни ли са иероглифите, можеш ли да пишеш, никой не ме пита, можеш ли да говориш. Говоренето е доста по-трудно, китайските тонове са много по-трудни, отколкото иероглифите. Иероглифите, човек с така няколко месеца старателно обучение, може да различи и да научи поне 300-400 иероглифа, които за съвсем в началото, да, звучи... 300-400, вау! Звучи странно, но наистина е така. Иероглифката е нещо, което по-лесно се научава. Сега писането... Да, а звученето, казваш, е много по-трудно да научиш как да говориш. Звученето наистина е много трудно. А имат ли специален акцент китайците? Ще ни кажеш ли нещо на китайски? Аз често казвам специално за така като пример за това колко е трудно наистина тези тонове и китайско говорене. Казвам една скоропоговорка и тогава хората наистина скат, не. Ще ви я кажа и на вас. Мама, чи, ма, ма, ман. Мама, мама. Сега, повечето хора чуват мама. Благодаря ти. Китайски реч не е бил в студиото на пътеки. Трудна работа, а всъщност това означава мама язди коня, конят е бавен, мама на рога коня. Една скоропоговорка, която показва наистина колко е сложен китайският език за говорене. Много сходни думите звучаха, пък същевременно значението е коренно различно. Точно това е трудното, да, на тоновете. Какво си донесла с тези карти? Да, всъщност едни иероглифчета, които аз мога да ги покажа. Към тази камера. Да. Към тази камера, ето така ще ви покажа. Да ви покажа, всъщност, китайският като иероглифика наистина не е чак толкова труден. Ето, примерно, ако гледаме само ето това иероглифче, това е дърво, само едничкото. Когато сложиме две дървета на едно място, какво се получава? Гора. Тоест, това е гора. Я да видя още някое, което... нещата са не чак толкова сложни. Примерно, по този начин се изобразява планина. Ето, като с връхче. Имаме едно връхче. Отляво един хълм, от другата страна още един хълм. Посредата връх. И това е планина на китайски. Така че повечето неща аз ги използвам за обучение, както за малки, така и за големи. Но нещата наистина не са толкова сложни. Ето, вижте сега тук една врата, която тя наистина си изглежда като врата. Нали? Врата. Ама това са с двете крила. Врата. Да, с малко по-абстрактно мислене, нещата се получават. За първи път виждам такава форма. А можеш ли тук са ни приготвили моите колеги листове да ни напишеш на пътеки с иероглиф? Добре. Заповядай. Пътеки. Още нещо много интересно за китайския, което също може би ще изненада доста хора. В китайския език няма множествени числа. Китайския език, чисто като граматика, не е никак труден. Така. Няма времена, няма множествени числа. Няма казвам времена и как тогава се разбира? Почти нещата, които ги изразяваме като времена, казваме с една дума вчера, днес. Имаме разни мънички думички, които ни помагат, но в повечето, в общия смисъл на време, нямаме такъв тип времена. Глаголите не се променят. Казвам го, защото и пътеки няма как да го изобразим като множествено число. Това, което ми идва на ум и си мисля, че би било доста така уместно, пътеки можем да го изобразим като дао. Дао на китайски всъщност означава път. Дао Дъ Цзин всъщност са тези трактати, които Лао Цзъ пише. Те са събрани в една книга, Дао Дъ Цзин. Така че аз сега ще ви напиша дао. Ето, това е дао. Дао. Това е пътеки. Пътеки, път, все хубави неща означава. Красиво е, много красиво изглежда. Да. Така че се надявам той да донесе и много, много късмет. Ние започнахме предаването точно с тази дума. Разкажи ни повече за забранения град, който сме чували, че е построен изцяло по законите на фъншуй и защо цифрата 9 е специална там. Да.
А Забрадения град е място, където препоръчвам на абсолютно всички да отидат. Къде се намира? Забрадения град се намира в Пекин. Какво представлява Забрадения град? Това е всъщност дворцов комплекс. Двореца на последната династия. Последната династия, китайска династия. Защо се нарича Забранен град? Съвсем простичко е, просто хората не са можели да влизат в двореца. Забрадения град наистина е много интересно място. Той се състои от 9999,5 стаи. И сега това е много интересно. Защо пък е тази половина? Китайците казват, първо девятката е императорското число, означава 9 на китайския дзил. Дзил. Дзил означава дълго, продължително и вечност. Да. И ето дали, каква е логиката на девятката. А защо пък и половина? Защото китайците казват, че техният император, техният бог, всъщност някъде на небето е имал 10 000 стаи. Този, който е на земята, е негов син. Така се води тогава. Тоест император. Императорът, който е на земята, е син на онзи император там някъде на небесата. Той обаче е син и не може да бъде толкова велик като императорът горе на небесата. Затова неговия дворец не може да има повече от 10 000 стаи. Затова има 9999,5. А ето и някои любопитни неща за китайците. Храната е най-святото за тях. Всичко се върти около храната и тя е много важна част от китайската култура. Не случайно, един от вариантите да поздравиш някого е с въпроса «Яде ли?». В Китай не е прието да се оставя бакшиш. Често дори се случва, ако човек закръгли сумата, някой да започне да го гони и да му върне рестото. Когато служител дава кеш на клиент, държи банкнотите с две ръце, изпънати по средата. Това показва респект. Китайците са дали на света барута, макароните и фойерверките. Чешмяната вода в Китай е и питейна, но много хора пият бутилирана минерална вода или от специалните машини за преваряване на водата. Нещо интересно тук са проектите за използването на пластмасови бутилки вместо билет за метрото. В някои от големите градове вече прилагат това нововъведение. А стигнахме до клечките. Разкажи ни за тях и лесно ли се научи изобщо да се храниш с клечки? С китайски не отидах в Китай, обаче поне отидох със знанието как да ям, което не е никак малко, защото много мои приятели, които ми идваха на гости в времето, не знаеха как се яде с клечки и оставаха гладни в Китай. Аз лично съм се научила още в България да ям с клечки. Донесла съм тук едни клечки. Ти обичаш китайската кухня? Обичах си китайската кухня, обичах азиатската кухня, преди да знам, че изобщо живота ще ми се свържи с Китай. Честно казано, аз не ги държа по най-правилния начин. Обаче има едно правило в Китай, че ако можеш да се наядеш, няма никакво значение как ги държиш клечките. Но китайците наистина имат определен начин за държение, имат различни клечки. И всъщност наистина те готвят дори само и единствено с клечките. Без каква е типичната храна в Китай? Какво ядат китайците? Китайците ядат доста и местни, и безместни. Зависи в коя провинция. Това също е важно да кажем. Китай е огромен, разнообразен. Така че зависи в коя провинция попадне има човек. Има слухове, че се ядат боболечки, скорпиони, кучета. Аз съм била само веднъж в Пекин и бях малко впечатлена, че имаше коне на масата и какви ли не неща. Да, сега като се замисля, да, и аз съм яла змия в Китай. Но това не е нещо популярно. Така да го кажем, китайците си ядат съвсем нормално, нали, нормален тип храна, която е популярна. Тези другите боболечки, пък скорпиони, има ги. Обаче те се намират на едни нощни пазари, на много специфични места, където е малко повече като атракция. За кучетата също не е толкова масово. Дори в Китай последните години почват такива движения за да се спре убиването и, разбира се, кучешкото месо. А пандата, знам, че е символ на Китай. Навсякъде ли могат да се видят панди? Аз обожавам пандите и миналата година имах така шанса и възможността за първи път да видя и да отида на резерват, в резервата за панди. То е на едно специално място. Разбира се, в цял Китай има панди, в различните зоологически градини и на други места, но специалното място, където може да видим панди, всъщност е Сычуан. Така се нарича тази провинция. Сычуан или Чханду и там вече в района.
Исках да те попитам, какви са трудностите, които най-напред среща един европеец, като отиде в Китай? Езиковата бариера. Това със сигурност. Ма ти при тебе всъщност ти също не знаеш език. Езиковата бариера наистина е най-голямата трудност, а оттам се започват дребни неща, които никога не са ни прави впечатление. Те гостоприемни ли са китайци? Много са гостоприемни, проблема е пак езика. Те ти казват нещо, обясняват, имате се едни мили баби, дядовци, които ти обясняват на спокойно и на подробно, а ти не можеш да разбереш, се чудиш как от неудобство да избягаш от тази ситуация. А много са приятелски настроени към нас. Въпросът е да успеем да ги разберем. За китайската сврака какво ще кажеш? Тя също е символ на Китай. Да, китайската сврака също е един от по-интересните символи. Тя присъства на доста от техните картини, традиционни картини. Също е така символ на щастие, на радост, на благополучие. Ако видиш някъде сврака, наистина е така нещо, което носи щастие и късмет на цялото семейство. Силви, ще те помоля, ти не ни показа как точно да държим правилно клечки и да се храним правилно в Китай. Демонстрирай за зрителите. За да не останете гладни. Да. За да не останете гладни в Китай, клечките се държат по ето този начин. Не би трябвало да е твърде високо, нито пък твърде ниско. Трябва да е достатъчно удобно, като това, което е важно всъщност, е да се мести само горната клечка. Тоест, долната да е винаги неподвижна. Така ще ги хващате клечките, че само с горната част да движим. Иначе в другия вариант, ако ги хванеме неправилно, може да се получи разминаване и да си останем гладни. Много ти благодаря за интересния разговор. Не ми се иска да свършва, но просто времето ни притиска. Ще те чакаме отново и на финала поздрави нашите зрители. Пожелавам и така поздравявам всички. Пожеланията са ми за търсене. Да търсим винаги новото, различното, защото то ни кара да се чувстваме живи. Благодаря ти много за полезния разговор и ще те видим отново, надявам се, скоро. С удоволствие. След всички интересни разкази за Китай, нека видим Албена и рубриката Йога, познание и начин на живот. Ще видим защо и как тай чи влияе благотворно на човешкия организъм. Добро утро и от мен. Днес отново ще ви срещна с Силви Велев, но този път няма да си говорим за калиграфията, а за източното бойно изкуство тай чи. Здравей, Силви! Благодаря. Известно е, че тай чи произлиза от даоизма. Ще кажеш ли някои думи за даоизма? Тай чи произлиза от даоизма като основа, взима философията на даоизма и респективно книгата на промените и джин. За философията на даоизма може да се говори много, но с две изречения даоизма третира това да се следва естествения път в природата, да се следват някои от кардиналните вселенски закони, да не се нарушават и по този начин човек бездейства в кавички, не нарушавайки тези закони и следвайки тях. Спомена тай чи или тай джи. Кое е правилното да се казва всъщност? Може да ги срещнете различни интерпретации. Тай чи най-често се споменава в западните писания за практиките, свързани с бойните изкуства, защото тай чи е бойно изкуство, но тук вече имаме връзка с китайски език. Най-често му казват тай джи, което е нещо средно между дзъ и джа и се получава джи. Китайците му казват тай джи чуен. Ние му казваме тай чи чуан или тай джи чуан. Тай джи чуан идва по-скоро от руската школа. Така че, както и да го срещнете, все е правилно. Важното е да се знае, че е едно и също. Кажи ни малко повече за философията на тай чи. Както спомена, китайската книга на промените третира непрекъснатите промени и тази изменчивост, която се получава следствие на движението в природата. Движенията в тай чи са плавни, равномерни и непрекъснати. Тоест, ние от една промяна влизаме в друга промяна чрез движението. Това е най-основно казано. Вече в дълбоките същности на философията на китайската книга на промените няма да се спирам, защото наистина може да говорим дълго, няма да не са на време. Може ли да се каже, че тай чи не е спорт, а е духовна практика?
Много хубав въпрос, защото много хора го припознават с някакъв вид гимнастика. Дори го наричат китайска йога. Това преди всичко бойно изкуство. То се заражда като бойно изкуство. Това, че 95% от хората го практикуват като енергийна практика за здраве, говори, че то е всеобхватно и може да го практикуваме както като бойно изкуство, което е корена му, така и за здраве. Как може да ни помогне на здравословното ни състояние? На първо място стреса. Значи в тия времена, в които човек и точно в този момент, в който наистина стресът е то е, може и да се каже заболяване, но това е психическо състояние, което води до редица заболявания. Тайджи напълно премахва стрес. Самите движения са медитативни, бавни, релаксиращи. Разбира се, стрес е в корена на много заболявания, така че оттам вече може. Регулира се кръвното налягане, обмяната на веществата, опорно-двигателния апарат. И аз винаги задавам на хора, които практикуват източни практики, йога и така нататък. Каква е целта на всички тия занимания? Целта е да се спре обмяната на веществата. Нали, това е малко така в първи момент е, как да кажа, тоест да спреме делението на клетките. Тоест клетката се запазва, тя не умира. А знаете, че с течение на времето умират клетки, по-малко и по-малко се възстановяват нови клетки. Ами ние когато прекратим обмяната на веществата, реално човешки организъм се подмладява. Може ли също така да се каже, че това е вид медитация? Тай, че е динамична форма на медитация. Ние сме обединили мисъл и движение. Човек е движещо същество и мислещо същество, ако мислиме всички, нали? И по този начин обединява мисъл и движение. Мисълта вкарана в движението се получава медитация в движение. По този начин, на където насочва мисълта, на там е нашата жизнена енергия, чи. Три са съкровищата, дзин, нашата есенция, потенциал на човешкото тяло. Ние се раждаме с определен потенциал, чи енергията или чи. Това е нашата жизнена енергия и съответно дзин, това е нашия дух, шън. Много мои колеги пишат в школите си тайчи и не определят какво направление работят. Защото тайчи има няколко направления, които са фамилни направления. Имаме чън направление, ян направление, от което произлиза фактически произлиза от фамилията чън. И ние по този начин може да определим структурата, за какво ми е необходима практиката по тайчи. Повечето искат да здраве да го практикуват. Винаги казвам, ян направлението е много удачно за хора, които искат да практикуват здраве, т.е. да докрепнат своето здраве. Да, защото външните движения на единия и другия стил са малко различни, но ако ги обединим, ние ще постигнем по-пълна картина на това, което се случва при нас човешкото тяло и като бойно изкуство вече е една огромна вселена. Тайчи подходящ ли също за жени, за деца? Има ли някакви ограничения? Не е мъжки, не е някакъв, който да ограничи практикуващите. Изключително съм радостен, особено когато идват семейства да практикуват. Тоест и мъжа и жената имат едно мислене и разбира се се получават много добре. Както и децата. Децата малко по-трудно в началото се справят, но те пък имат способността да копират и да възпроизведат това, което им се показва. Така че подходяща и за възрастни, и за млади хора, без ограничения, наистина. Лично теб как те промени този вид спорт, ако мога така да кажа? Хората трябва да търсят. Не специално нещо за тайчи. Той трябва да търси за себе си, той трябва да намери... Японците имат един много хубав израз – икигай. Тоест да намерят собствения поток, в който да потънат в положителния смисъл, защото може да намериш потока в алкохола, да речем, и да смяташ, че това е твой икигай. Онзи икигай, който ти изгражда отвътре и който те прави пълноценен, нали, осъзнат. Благодаря ти, Силви. Беше изключително приятно разговорът ни с теб. Надявам се все повече от нашите зрители да
освоят тайчи като терапия и да започнат да практикуват. Довиждане! Днес естествено пътуваме до Китай. Без куфър, без раница, без пари дори. Дано има и за теракотената армия, че ми е много любопитно. И както е казал Конфуций, където и да отидете, отидете с цялото си сърце. Тръгваме! Китай със сигурност е една от най-впечатляващите страни. Днес ще ви разходим из някои по-забележителни места. Сиан – една от четирите велики древни столици на Китай. От тук някога е започвал пътя на Куприната. Тук е една от най-големите археологически находки в съвременен Китай – теракотената армия на император Цин Ши Хуан. Шанхай – най-големият и най-развитият град в страната. Тук е най-високата кула в Азия и третата по височина в света. Ориенталската перла е цели 468 метра. Манастирът Джейд Буда, 400 годишната градина Ю Юан, историческият район Бунт, нефритения храм Буда и, разбира се, китайският дворец на изкуствата, който е най-голямата художествена галерия в Азия, домът на най-важните колекции в страната на модерното изкуство. Водния град Джуджаджао. Нарича се воден, защото е бил изграден покрай тъй наречения Велик канал, свързващ Пекин с района на Шанхай. Строен е в продължение на няколко императорски династии. Има 24 шлюза и 60 моста. Дълъг е 1800 км и е широк от 100 до 300 метра. Забележително постижение, като се има предвид, че е копан на ръка. Перлата на градовете покрай канала е старата столица Суджоу, на около 200 км от Шанхай. Наричат Суджоу китайската Венеция. Голямата му слава идва и от над 100-те изключително красиви паркове и градини. Великата китайска стена. Най-прочутата забележителност на Китай. Дълга 8800 км. Това е най-дългата структура, построена от човешка ръка в света. Пекин. Настоящата столица на Китай. Сведенията за града датират от преди 3000 години. В превод, името на града означава Северната столица. Сред най-големите забележителности на Пекин са площадът Тянмън, забраненият град, Националният музей на Китай, както и новият и старият летни дворци. В Пекин можете да добиете най-пълна представа за живота, традициите и архитектурата на Китай. Пандите, тези мили и дружелюбни мечета, са обявени за национално съкровище. Тях можете да видите в резервата Чанду. Тук може да се видят и червените панди. Гигантският Буда в Люшан е най-голямата каменна статуя на Буда, висока над 70 метра. Извисява се точно срещу място, където се сливат три реки. Изсечена е в скалите още през 600-та година по идея на един монах. Храма на Конфуций в Наджин е с впечатляващи релефни пластики от нефрит и ахат, пресъздаващи сцени от живота му. В така наречения народен парк в Наджин може да минете и през ъгъла на сватосване. Такива ъгли има в някои от парковете и там през уикенда ходят родители, които закачват въженца с нещо подобно на автобиография на своето дете. Къде е учило, какво работи, каква заплата получава и други детайли. Пътуването е почти като говоренето с хора от други векове. В древен Китай при среща хората се питали взаимно: здрав ли е вашият добитък? Логиката е проста. Ако добитъкът е здрав, значи има храна и всичко в дома е благополучно. Днес научихме от Лин Лин много интересни неща за Китай и макар че сега не е много време за пътуване, можем поне да си помечтаем. Истински дългото и с неизвестен край пътуване започва с думите. Знам една пряка пътека. Ами това е! Ние сме пряката пътека. Вярвам, че обичта е взаимна. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато също ще си заслужава да станете по-раничко. Ще говорим за специалното здравословно и балансирано хранене, наречено гурме, и наш гост ще бъде специалистът по добрите храни Силвия Халаф. Животът ни е даден, за да го живеем в радост!